Айде, айде. Валя! Ще се качуваме. Айде, много е шанса там. Кай. Гледай. Айде пак, бе, айде по-бързо. Айде, че ви снимам, бе. Кажи страни пред това, че има. Да трябва. Тя нещо прави. Бе. Чакай, неке. Айде, покажи какво можеш. Теро, я покажи ти какво можеш, бе. Ще го направим вече целта. Аре. Аре, дай, скачи. Чакай, айде. Снимай там тук. Да, че не съм се изпържи, аз това е така скоро ще да падна. Аре, давай, скачи, бе. Ясно, хайде. Аре, бе. Ще правим по яката. Айде, вжа се изпъда. Дерго, айде скача. Нинджите. Айде сега. А? Не лей. Айде. Иван. Леки, бей, по-нататък. Еми, ма не, няма, аз да ви таковам. Айде. Аре, бе.